Осем отбора ще се борят за първото място в държавното първенство по волейбол за юноши старша възраст. В финалния турнир, който ще се проведе в Пазарджик от 8 до 12 май, отборите са разделени на две групи по 4, чрез жребий, проведен на 30 април в офиса на Българската федерация по волейбол. Хебър е в група с тимовете на Добрич, ЦСКА и Берое. Основният състав на Пазарджикли е от волейболисти, които играха и в Суперлигата. Готови ли сте за мачовете, които предстоят? Ами да, готови сме, готвим се цял сезон и плюс това от мъжете доста ни помогна и ще гледаме да направим каквото можем. В другата група са три отбора от София – Левски, Васк, Люлин и Варненския Черноморе. В групите си играе всеки срещу всеки. Отборите, класирали се на първо и второ място във всяка група, формират финална четворка. В нея мачовете се играят на кръст. Победителите играят финален двубой за първо и второ място, а победените за трето-четвърто място. Останалите отбори играят преки двубой за класиране до осмо място. Момчетата от Хебър ще се надяват на силна домакинска подкрепа от вярната волейболна публика в Пазарджик. Домакинството повече помага или повече пречи? Помага, повече помага. Особено ако има повече фенове в залата, още повече. Може би сега да ги приканиш да дойдат? Ами да, пожелавам си всички фенове да дойдат, да напълнят залата и да ни помогнат. Мачовете започват от 8 май? Да, от 8 май до 12. И тогава ще стане ясно къде се намира Хебър. Да, надяваме се в първите позиции. Пълната програма на мачовете от финалната осмица ще откриете на сайта ни telemedia.bg.